Аз съм Титан Хекс. Коста хора, аз съм Титан Хекс БГ. И сега снимаме втори епизод на Farming Simulator 14 с Red Diamonds. Ще ме бъгна. Не. Сега си излиза, казах бе. Изписал ми, че излизаш, виж. Да, аз съм си вътре. Или как ми лаги, е. Аз защото сме един. Дали ще си? Изчакай да дойда от тебе, че връзката се губи. Чакай, аз ще си го направя така. Ха-ха, гуга. Ха-ха. Аз може да си взема. Хора, много правят. Ари, купувай го. Чакай малко е. Събирай. Хора, малко ще го спра на пауза, докато ми купи ремаркет. И след малко ще се върнем до шопа. Хора, върнах се. Какво? Чакай, ще спра колата. Нямаш. Не, на Clash Royale ми пратих. Добре. Айде, ще ни направиш. Ще ни направиш ти. 8, 9, 7. Едни флик да ни направиш. 30. 20. Как е ти толкова добра? Знаеш как ти не ми пречи? Тя знае, тя каза, че си смениш. Опа, аз съм. Чай, аз ще пусна из камера. Да се виждам. Не, майки, не бе, това е било за снимка. Ари, отивам да зареждам. Аз знам къде се пуска камера. Как? Трябва да го спреш. Това е та свиня. Това беше Георги. Red Diamonds. Това беше Титан Хекс. Радо. Бат Гиргишана. Бат Гирги, задушавам се. Хора, ако не знаете, гледайте филмът на Бат Гирги, кухнята на Бат Гирги. Аз имам царевица. Ако ще Аре, имаме 39. ми пуска. Не ми пуска. Царевица? То аз го изхъбих. Давай да погледнем. Чакай. Ще видя дали ще ми пусне. Пусни ме, аз го изхъбих. Да, пуснам добре. Ай, стоп. Ако свършим всичко... не, то пък ни... Не, Гого, това дето събираш комбайнът, трябваш да го изсипваш при това е. Нищо. О, брат, Коста е. Не ме пускай! Да та факам. Чакай да отидем двамата. Ай, чакам. Стой там. Добре, аз си изкарвам телефона. Защото ми е по-удобно. Ела при мен. Защото ми е по-удобен. Ела при мен. Против съм. Ела и ти си. Аре, дай ман, но това реглаже. Да, бе, аз. Аре, чакам. На теб ти е светло, на мен ми е светло. Ами просто не ми се вижда много. Хубаво. Я коса. Идваш ли? Аре. Чакай, бе. Чакай! Побърз. Ай, то. Нагоре. Чакай, забих се. Дай назад. Чакай, бе. Добре, чакам то. Чакай, искам аз съм, защото съм по... Бавен. Ай, дай, ти карай друго. Да та факам, Георги. Спри са. Върни ми го. Аз го купих. Айде, аз го купих. Айде, стигни ме, не се бавя. Ай, ти в това. Ще там, нали? Чакай, бъгнах. Не се бях приза. Ти очи видим тук?
не ме пускай, бе! Искам да заредя. Ей, та пак такъв. Дай двама да изгориш. Аре. Така принцип е по-удобно. Че се забихме един друг. Айде. Пускай се в мене. Ей, двамата карам майк. Заедно с двамата върви. Забивам се от дървото. Много ясно ли? Затова вече ти си снимавам. Аз ти казах, брат, да си по-бавно, защото по-бавно. Фак, забих се в камък. Много ме викаш сега. Аз зареждам бензин. Забих се в бензина. Майка, смей се като сестрата на Мудев. Смей се като сестрата на Мудев. Пак го запази вече, защото нямаме жито. Върни ми разбавницата, бе. Аз и последно. Отивай да гориш. Аз съм го урал. Но всъщност, вземи това ремарке, чакай. Вземи това ремарке. Изчакай. Освободи. Освободи го, е. Чакай. Така. Вземи си го. Аз... взема. Защо ми е, нали, аз имам закачено? Нищо. Аз ще... Не, защото ми е пълно. Добре. Че да го взема. Сега. Няма да те блъскам, защото ще ме наблъскаш. Къде е? Окей, да го взема. Ей! Да, пълно. Аз че ме измамих. Защото маляко, не съм вижда много хубаво с това. Това все пак са цветя. По-скоро е това. Стига, искам да го взема, ми дай назад. Нали, аз трябва да дам назад. Ари, минавай. Тук коня, ще правим бъз? Ама ти ли да го пускам? Не, ще вземем пара. Чакай, не искам да го пускам. Гледай как му лагва, бра. Майза! Манакса. После ти засаждаш пак, чули? Ще го пусна на автоматик. Дай после. Трябва пак да купим, бро. Нали имаме друга земя, бе? Вода. За кой да го купим? Махай го това и отида да вземеш урача. Бъгна. Бъгна. Маляк! Изписвам, че съм отигнал 46. Да, то това не лаги. Мълчи, бро. Честно да се служи колко. Ти слушаш още? Да. Колко минути? 8 минути. Проблем? Какво? Баба ти, баща ти, леля ти, стринка ти. Маляк, аз бъднах, бе! Аз го бъднах! Ето, обрех се. Върнах се. Ами хора, мисля за това да е за този клип. Чао!